1 август е датата, на която църквата припомня делото на светите седем мъченици, братята Макавеи, майка им Соломония и техният учител свети Елеазар. От този ден в народния календар започват така наречените Макавееви дни. През 175 година преди новата ера настъпва промяна в политиката на Сирия. На престола се възкачва Антиох IV Епифан, който за разлика от своя баща, който проявявал толерантност към подчинените народи, новият владетел променя тази политика и въвежда елинската култура и религия. Множество храмове биват затворени или разрушени. Местното население оказва съпротива, заради което мнозина стават жертви, сред които и учителят Елеазар, седемте братя Макавеи и тяхната майка Соломония. Сирийският цар ги принуждава да се откажат от своите религиозни вярвания и да приемат елинските традиции, като в замяна обещава да им подари живота, но те отказват. След като вижда, че доброволно няма да се отръкат от своите традиции и вяра, Антиох IV заповядва да бъдат убити. Седмочислени стълпове на Божията премъдрост и седем свещни светилници на Божествената светлина, Макавеи, всемъдри, превелики мъченици преди мъчениците, молете с тях Бога на всички да се спасят тези, които ви почитат. Здравейте, уважаеми зрители! След като припомнихме богоугодните дела на светите братя Макавеи, сега преминаваме към народните традиции, свързани с така наречените Макавееви дни. Останете да сме живи, да сме здрави и в следващите минути! И така, вече се изяснихме. От 1 август започва 12-те Макавееви дни. За това как нашия народ осмисля тези дни, с какво са свързани те и кои са задължителните обреди, които ги съпътстват, ще ви разкажа, но точно след една песен време. Постъпи на мамо, той момиче, изгори мама, мою морима. Сухо дърво, мамо, направима, дей ги ти пено, перунико, бял трандафилка за лъжки, бяло грозде, сухиндолско. Ти ви дип ти дава дава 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 ти ви дип ти дава д
пена мамо, ниде нема, като пена мамо, ниде нема, деги ди пено, перунико, бял трандафил, казан лъжки, бяло грозде, сухин доско. Гледах моми мамо, гледах буки, като пена мамо ниде нема, като пена мамо ниде нема, деги ди пено перунико, бял трандафил, казан лъжки, бяло грозде, сухин доско. Земеделието и животновътството са традиционните поминъци на нашия народ. Ето защо времето е било от особено значение за хората. Затова в миналото на 1 август старите хора са извършвали гадания, свързани именно с прогнозата за времето. Това те правили, за да разберат какво ще е времето през следващите 12 месеца. Всеки от 12-те макавееви дни, наричали на определен месец от годината. Винаги започвали от септември и това не е случайно. На Симеонов ден, 1 септември, се празнува не само църковната, но и земеделската нова година. Дай!
любопитство събужда наименованието на първия ден от август. Първият мъгавеев ден нашият народ нарича Зетьов ден. На този ден зетьовете ходят на гости от тъста. И разбира се, като всеки празник, и този е съпроводен с богата гощавка и веселие. Да се повеселим и ние! Време е за въпроси, но и за отговори. Това винаги означава, че е ред и на рубриката Народна загадка. Днес предстои да разгледаме пълния и регламент. Започваме с припомняне на старата загадка от предходния месец юли. Колко многодневни периоди на пости има в една година? Знаете, след като срокът за отговори изтече, ние от Да сме живи, да сме здрави даваме верният отговор. За юлската загадка верният отговор е: в една календарна година многодневните пости са 4. Велик пост или Света Четиридесетница, Петров пост, Богородичен пост и Рождественски пост. Сега следва да отделя минута и за изтегляне името на зрителя, който ще получи музикална награда от Да сме живи, да сме здрави. От всички отговорили вярно на нашия въпрос, жребият определя DVD диска с народни песни и танци да пътува за град Ботевград. Честито на Елизабет Колева! А сега настъпи моментът и за новата загадка. Ето какво гласи августовския въпрос. Представители на коя етническа група са тези изпълнители? Отговорите ви на загадката за месец август очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за Да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на август.
Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. И през 2018 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцьори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 15-то издание на събора ще се проведе от 5 до 10 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Повод да почерпят на 1 август имат всички симената Макавей. Нека да бъдат живи и здрави! А вие, скъпи телевизионни приятели, бъдете с да сме живи, да сме здрави отново на 6 август, когато ще празнуваме Преображение Господне. До тогава!